В 12.30 Европейската общност очаква изявлението на съпругата на покойния Алексей Навални. Юлия Навални, тя ще говори пред Европейския парламент в Страсбург. Нова Нюс ще излучи на живо изявлението й, а в Страсбург е и продуцентът на новините на Нова Нюс Ивана Иванова. Какви са реакциите там и какво очакват да каже Навалния? Ще разберем сега от Ивана. Слушаме те. Добър ден. В днешния ден Европейския парламент в Страсбург е притихнал в очакване на изказването на съпругата на Алексей Навални, Юлия Навалная. Днешния ден тя се очаква да призове европейските лидери да не признават президентските избори в Русия на 17 март. До сега тя винаги е искала да бъде съпруга на политика, не самата тя да бъде политик, но в дните, откакто съпругът и Алексей Навални почина в отдалечената наказателна колония, тя превзе сцената и обеща да продължи делото му и да изгради свободна Русия. Часове след като Русия обяви смъртта на Навални на 16 февруари, тя обеща да държи президента Владимир Путин отговорен в реч пред световните лидери на Мюнхенската конференция по сигурността. Тя обира пред Съвета по външни работи на Европейския съюз за нови санкции срещу Русия. След това се срещна и с президента на САЩ Джо Байден в Сан-Франциско, заедно с дъщеря си Дария. Кремъл отрече да е замесен в смъртта на Навални, но Навална я смята, че е бил убит заради работата си като критик на правителството. Това е и позицията изразена от повечето западни лидери. Според международни анализатори обаче, коментарите им могат лесно да я поставят в полезрението на същите хора, които тя обвини в убийството на съпруга си. А смъртта на Навални не е изолиран случай и репресивната машина продължава да работи. Вчера стана известно, че адвокатът на семейството на Навални Василий Дубков, който придружи майката на руския опозиционен лидер след смъртта му в арктическата затворническа колония, е бил арестуван за кратко в Москва, след това пуснат. Дубков не каза каква е била причината за ареста му, но смята, че това е било с цел възпрепятстване на работата му като адвокат. Нека си припомним какво каза тя в едно от последните си изявления в социалните мрежи. Всичко, което се случи, е под ръководството на Путин. Владимир Путин е този, който стои зад тази ужасна нишка от заповеди. Не, не се отказвайте, оказвайте натиск. Майката, натиснете я, кажете и, че трупът на сина й се разлага. Или ще погребат Навални при моите условия в далечния гъл на непознато гробище. Тайно, тихо, така че никой, нито един човек да не може да се сбогува с него или изобщо няма да го предам. Това са условията, които поставя Путин. Същият Путин, който обича да показва, че е вярващ християнин. Мы раньше знали, что путинская вера. И преди знаехме, че вярата на Путин е фалшива, но сега го виждаме по-ясно от всякога. Вярата не е да целунеш икона. Вярата е за доброто, за милостта, за спасението. И никой истински християнин никога не би могъл да направи това, което Путин направи с вече мъртвия Алексей. И така, Нова Нюс отново да повторя, ще излучи на живо изявлението на Юлия Навалния в 12.30 часа. А тук при мен е Владимир Кисьов, бивш заместник министър на външните работи. Здравейте, господин Кисьов, благодаря ви, че сте тук. Здравейте. Какво очаквате от това изявление като отзвук, говоря, защото в момента, в който научихме за смъртта на Алексей Навални и изявлението последвало тази информация, изявлението на Юлия Навалния от Мюнхенската конференция, наистина се чуха гласове, че всъщност тя е образът, който ще продължи делото на Навални. Във всеки случай тя трябва да получи подкрепата на всички политици, дай Боже и на нашите всички политици, в това число и на социалистите, членове на европейския, нашите евродепутати. Затова, защото тя ще бъде бореца и ще бъде, ще по някакъв начин ще помага депутинизацията на Европа, която е от изключителна важност, а пък да не говорим колко е важно това за България. Ще бъде контрапункт на Гьобелсовата пропаганда на кремълския фашизъм. Нещо, което осезаемо се чувства в медиите и пропагандата. Искам да похваля Нова Нюс за сутринта, за съставката, когато се даваха факт БГ за неверните новини. Факт чек БГ, да, колегите. Факт чек БГ за фашизъм по кремълски седеше като надпис, когато се казва, че ТАСС, по информация на ТАСС, паметника на Алёше е под защита на ЮНЕСКО, което ЮНЕСКО и ООН, което въобще не е вярно.
И всичко това говори за тази сериозна Гьобелсова пропаганда. И ние всичките трябва това да ни е задача номер едно. И Навалния ще бъде едно от лицата, която ще бъде трибуна и в посока Русия, дай Боже, където страхът е огромен в интелигенцията и в хората, които са опозиция, и за цяла Европа да се осъзнае какво значи хитлеризъм и фашизъм в съвременния свят. От една страна, Юлия Навалния да консолидира Европа като позиция, възгледи и геополитика. От друга страна обаче, допускате ли, че е възможно сама тя по себе си да предизвика онзи заряд в Русия на хората там, които живеят, на обществото? Просто тази преценка много трудно може да се направи, защото виждате, че хиляди интелектуалци са избягали, които от Русия... Стотици бяха арестувани, защото искаха да положат светя. Отделно стотици са арестувани, които са останали в Русия. И страхът е огромен. Има ли държава в света, в която се прибират цветя от паметници, пресните цветя в чували? Тези цветя са поставени на паметници и тези паметници, за които толкова държат и съветските другари и част от нашите хора, не се ли оскверняват по този начин, като се прибират цветята, които са в памет на някого? Значи има абсолютно Гьобелсова пропаганда и абсолютно гонение на всичко позитивно и всичко прогресивно в бившия Съветски съюз. Как тези хора, виждате, че те не смеят да излезат, да говорят, не смеят да излезат по улицата, защото ги арестуват. Адвоката на Навални арестуван за кратко. На майката не даваха трупа. Навални в 21 век пратен в каторга, това, което никой не го казва, защото това е каторга. В последната една минута от нашия разговор можем ли да направим връзка за ключовата политическа, вътрешно-политическа ситуация тук у нас и онова, което България трябва да отстоява като позиции на геополитическата карта? В момента, знаете, предстои ротация, ама не могат да се разберат, пък коалиционно споразумение от една страна, от другата меморандум и двете страни отхвърлят и двете предложения. Предстоят вероятно и преговори. Колко ключова е стабилността тук у нас? Много е ключово стабилността у нас и дай Боже да вземат по-твърда позиция във всяко едно отношение. Дай Боже да слагате тук и във вътрешната политика нотариуса в кавички, защото не е нотариус. Наричайте го есесовеца, защото е допуснало да се направи такъв клуб. Да питаме кой до ден днешен разрешава тази абревиатура да седи на центъра на София. СС клуб. Значи той е есесовец, при него ходят есесовците, а ние трябва да се пазим от новите есесовци. Благодаря ви, господин Кисьов, за това гостуване и за този анализ. Това е финалът на твоя ден, уважаеми зрители. Бъдете с нас и утре точно в 9 и не пропускайте 12.30 на живо изявлението на Юлия Навалния пред Европейския парламент на живо по Нова Нюс.